Съблече. Айде, Ама ето и се появи от сега. Давай. Патице, жълтоклювно патице, царевичка, златничка, шефа ще ви дам, ам. Чао! Баба, ела се покажи малко. Какво ще пожелаеш на зрителите си? На феновете не засвидели. На феновете какво ще пожелаеш? На феновете, на любимата баба. Да. Айде, ела, не се срамувай. Патице! Пожелавам на всички мои фенове много да сте здрави. Ама много. Чао! Да слушате майките и баби. И да слушате мами и баби. И деде. Чао! Добре ли? Деде, добре ли е? Не. Температурата. Това